Селим иска да говори с Джанан и да уреди нещата, но Метин го кара първо да се успокои. Главният прокурор иска обяснение от Селим за нахлуването в офиса на Фатих и му нарежда да стои далеч от адвоката. Селим подозира, че някой издава всичките му операции, затова те са неуспешни. Той смята, че стоката е още на пристанището. Казва на Агюн, че ще намери виновника. Агюн предупреждава Сонер, че Селим се насочва към наркотиците на пристанището. Селим има проблем с ръката и моли Агюн да го закара. Джанан не иска децата и да се срещат с Агюн. Селим преглежда камерите на пристанището. Агюн, под натиск от Сонер, трябва да разбере местонахождението на Лятив и да попречи на Селим да разкрие какво се е случило. Агюн включва противопожарната аларма, за да разсее Селим. Джанан освобождава офиса, нает от Селим. Селим научава за това и моли Ямур да разубеди майка си. Селим започва да се съмнява в Агюн, тъй като той винаги е покрай него и чува всичките му разговори. Агюн го кара да го претърси. Ямур иска да накара майка си да не се отказва от мечтата си, но Джанан е категорична и напуска офиса. Ямур се опитва да забрави опита на Агюн да я целуне и също така се опитва да стои далеч от него, но това е невъзможно. Селим се появява с Агюн пред офиса. Той отива да говори с Джанан и моли Агюн да закара Ямур до Леля И. Фатих изпреварва Селим и влиза в офиса на Джанан. Ямур е бясна на Агюн заради предната вечер и очаква извинението му, но той обяснява, че не помни нищо. Въпреки това, я моли за прошка, ако я е наранил с нещо. Ямур не споменава за целувката. Фатих носи документите за развода и докосва Джанан по ръката. Селим ги наблюдава и влиза бесен в офиса. Ямур научава за изчезването на Алтай, който е негативно повлиян от решението на майка си, и това я събира отново с Агюн. Двамата започват да го търсят. Ерай иска да оправи нещата с нас и обяснява за заплахите на Сонер. Селим казва на Джанан, че е трябвало да се погрижи за Агюн и че е взел всички предпазни мерки.